Здравейте, приятели! Ако сте били свидетели до момента какви клипове съм качвал в моя YouTube канал, вероятно сте видяли как един път не съм казал здравейте, казвам се еди кой си. Така че ще се опитам да го направя в този клип. Добре се казвам, много ми е приятно. От град Стара Загора съм на 21 години. Една от мечтите ми е един ден да имам огромно общество, което да подражава на мен. Моята цел в крайна сметка е да стана по-добър човек, да помогна на много хора, да изкарат първите си пари онлайн. Доста цели имам. Ще ги споделя във всички следващи клипове и затова няма в момента дори да споменавам с какво занимавам. Това са доста дълги теми, които ще ги говорим малко по-нататък, но в крайна сметка моята цел е да просперирам в този живот по един или по друг начин. Факта, че снимам този клип в момента, до някак съм приборил коража, който винаги ми е липсвал, но нещо, за което искам да говорим е точно това, което аз успях да приборя в момента. Не знам вие дали си били от хората, които са казвали, дай ще го направя утре. Няма да ходя на тренировка, няма смисъл да уча, това ще го погледна утре, това ще го направя други ден. Буквално аз намерих лек чийт код, който лично помогна на мен и затова ще го кажа в момента в абсолютно суров вариант. Аз не държа да има някакви лампи, да направя специален едит, да ви кажа неща, които са неверни, аз ще кажа нещата, които на мен са помогнали. Се радвам да бъда чут и тези неща да помогнат и на вас. Като бях по-малък и допреди може би доста скоро, от 2-3 месеца си казвам, сега ще започна да снимам за YouTube. И в крайна сметка не съм започнал да снимам за YouTube. Това видео е, надявам се, старта и доста засилващ старт, защото аз до момента имам 5-6 клипа, в които просто съм видял нещо чуждо, как някой го прави, съм опитал да го имплементирам по абсолютно същия начин, показвайки лайфстайл, показвайки къде ходим, какво правим, но аз изобщо не искам да бъда фейк. Държа да покажа реалната ми същност, да се опитам хората, вие, драги зрители, да се запознаете малко с мен, с какво занимавам, какво правя, как го правя, защото аз може би съм бил в сянка изключително много време. Все съм си казал едно и също нещо, ще започна утре. И като знам колко много неща съм постигнал за последната една година, което ще ги говорим в следващите епизоди, нещата, които му спираха, бяха едни и същи. За да не влезна да се изкъпя. Аз, между другото, току-що бях на тренировка. Извинете ме, че съм облечен така, нали, не съм представител, не съм сложил свичер или нещо по-готино. Просто аз се познавам, ако сега бях влезнал в тайната, на топличко, да се изкъпя, чай да си легна на леглото, да си скролвам в TikTok и да консумирам напълно ненужна информация, която само ще ми загуби времето, ще ме заболят очите. Както и да е. Какво направих? Взех телефона, оправих стойката, не съм се преобличал, дори не съм се къпал след зала и дойдох да снимам това видео. В момента дори ми доставя удоволствие да говоря, защото знам, че ще има наистина хора, които ще изгледат това видео, ще напишат добър коментар. Хейтери винаги ще има, това не ме интересува. Аз съм на мнение, че 1000 човека да имам, 1000 човека да ме обичат. Това за мен е повече от нещо добро. Нещата, които ще правя в този канал, ще показвам как аз успях да постигна нещо в този живот, как ще продължавам да градя абсолютно всичко. Ще го документирам тук. Също много държа да изясня, че също занимавам 2 години близо с социални мрежи. Нали, по този начин доста клипове съм качвал в YouTube, в Instagram, в Facebook и съм доста разпознаваем. Това го забелязах последната година, защото отивам някъде, 10 човека искат да се снимат с мен, смисъл. Не съм станал все още Джейсън Стейтъм, но малки, големи жени, момичета, светвали, стискали са ми ръката, са ми казали, че много се кефят на това, което правя. Искрено ви благодаря. Имайте предвид, че истината е 10 пъти по-брутална. Аз съм 10 пъти по-добър човек от това, което показвам в социалните мрежи. Комплексара, който виждате до момента на клипове, това не съм аз. Просто аз осъзнах колко е елементарно да привлечеш внимание, провокираш даден набор от хора и по този начин да изгърмиш в социалните мрежи. И въпреки, че половината ми профили са спеннати, защото, както казах, може да се занимавам с контент, но в началото, като не се занимавах с контент, изобщо не разбирах как е възможно да правя клип, да гърми и така нататък. Впоследствие ми баннаха доста мои клипове, баннаха ми доста мои профили. Правил съм винаги нови профили и новите профили винаги гърмят в небето. Горе-долу в момента нямам нужда да бъдат още по-разпознаваеми в България. Но както и да, нека се върнем изобщо на темата на днескашния разговор относно комфортната зона. Това, което ми помогна мен, приятели, е, че толкова, ако помисля да седна да се почивам, аз се отвръщавам от себе си. Почна да ми става гадно, чувствам се като жена, ама разбирате ли, само като съседите да ни отида на тренировка, почвам да се представям, че съм жена, нещо ме перива врата, мен не мога да оставя на мира. Няма как просто аз да не отида да тренирам, няма как да не седна утре да работя.
работя, няма как да не си свърша абсолютно всички ангажименти. Това е нещо, което ми помогна на мен, което ме измъкна от всичките периоди, които имах, е, че ставах сутрин и си върша абсолютно всички задачи до края на деня. Обаче, грешката, която правих след като свърших тези задачи, е, че аз си казах, край, време е за почивка, трябва да почивам, прекалено много си работил. Не е така. Винаги може и още. Сега разбирам, че са годините, в които ние сме изключително млади. Енергията в момента ни е безкрайна. Единственото, което трябва да правим сега е да работим, да се развиваме, да помагаме на хората, защото тези неща са отражение на бъдещия човек, който ще стане. Аз не искам нито децата ми, нито приятелката ми да гледат един човек, да са разочаровани от него, да имат притеснения и така нататък. Не искам този клип да е много дълъг. В крайна сметка искам, приятели, вие да си кажете мнението относно какво искате да виждате в този профил. Защото ако искате да качвам нон-стоп къде хода, какво правя, това не е проблем. Купих си дори метал очила, където мога да си ги сложа да снимам, да виждате 24/7 какво се случва. Въпросът е, че искам да ви покажа реалния свят. Искам да ви покажа по какъв начин аз успях да постигна нещо в този живот. Не казвам, че съм мултимилионер, но смятам, че съм един доста прилично бутащ предприемач, ако мога така най-скромничко да се изразя, макар че е трудно да си скромно, когато си най-добрия. Бързикам се. За последната една година успях да постигна изключително много. В личен план имам страхотна приятелка, имам здраво семейство, бутам постоянно. Нещо, което ми дава време в момента, един от бизнесите ми, което ми помага дори докато спа, да ми влизат някакви пари и да съм спокоен, че вчера съм изкарал, днеска съм изкарал и утре ще изкарам. Макар че това не ми дава, не ме разберете погрешно, не ми дава никакъв комфорт. Както днеска ги има парите, утре може да ги няма. И то няма да е все така. Имал съм доста високи моменти в живота, но съм имал и ниски. И също няма да влезна повече в моята комфортна зона. Последната една година с късах да работя. Едва гледам, приятели. Мигам като светофар. Average daily usage на моят телефон е 15 часа на ден. И докато имам 15 на часа на ден, аз успявам по някакъв начин да се нахраня, да се натренирам, да се наспя, да отделя време на семейството ми, да отделя време на приятелката ми и най-вече да отделя време на себе си. Така че, приятели, повярвайте, най-доброто нещо, което може да направите е да действате сега. Толкова съм изгубен и толкова съм поудял в нещата, които искам да направя и работя страшно много. Мисля, че е време да ви го покажа. Ще покажа много неща, които научих през моя онлайн, как да се изразя, опит. По какъв начин аз успях да изградя някакъв вид влияние, което да ми помогне да ми донесе трафик, да ме направи разпознаваем, да ми направи някакви пари, защото аз, повярвайте ми, израснал съм покрай такива хора, където като чуят социални мрежи, Инстаграм и Фейсбуци, да гледат с някаква надсмешка, обаче в момента социалните мрежи, Инстаграм, Фейсбук, ТикТок и така нататък, всичко е онлайн. Според мен бъдещето са тези социални мрежи. Въпросът е, че всеки може да постигне нещо, просто наистина трябва да действа. Аз като малък исках да свърша толкова работа и да спечеля толкова пари. И да стане веднага, ако може. Приятели, трябва да разберете, че парите изобщо не идват лесно. Всичко е изключително трудно в този свят и ще става все по-трудно, повярвайте ми. Трябва да си седнете на газа, трябва да започнете да научите поне едно умение или ако вече сте добри в нещо, станете не са най-добрите в това нещо. Трябва ви едно умение да научите и то ще ви помогне за цял живот. Днес няма нужда да говоря повече. Както видяхте, не влезнах в комфортната си зона, станах, дойдох на телефона, позиционирах го буквално по възможно най-бързия начин и цъкнах бутона. Така че, приятели, ще се радвам ви да дойдете с мен в това journey, ако мога така да се изразя. Се радвам да се сабскрайбнете за моят канал, да напишете няколко коментара какво искате да виждате, колко често искате да го виждате, на какви теми искате да говоря и така нататък. В момента така съм си делегирал нещата, че да имам нужното време да обърна внимание и на вас, защото наистина целта ми в момента е да помагам. Аз доста добре се справям за моята възраст и искам да помогна на още повече хора. Напълно безплатно, няма да ви искам хиляди левови за курсове и така нататък, защото много хора в социалните мрежи казват, че продавам курс, обаче аз курс не предлагам. Курс никога не съм предлагал. И в крайна сметка един ден, ако се наема и реши да направя курс, ще го направя да е безплатно, достъпно за всички. Виждам много гурута, както мен ме наричат. Виждам много хора, които са големи разбирачи онлайн. Вярвайте ми, такива неща ще ви покажа, такива неща ще ви докажа и такива неща ще различа за хората. Просто ще бъдете смаяни. Нещата, за които ви искат стотици хиляди левове, се опитат да ви го предлагат навсякъде, ще ви го дам безплатно. Вие ще ми благодарите после, аз съм сигурен. Няма нужда да продължавам да говоря в този клип. Който иска ще ме чуе, ще ме чуе. Аз съм сигурен, че такива клипове почти никой не ги слуша и няма да има огромен успех, вероятно това видео няма да го видят повече от 100 човека, но това е само началото. Това няма как да му бутне, да му откаже. Никой не се е родил научен. Благодаря за вниманието. Се радвам да ви напишете какво искате да видите. Се радвам да подкрепите, да последвате този канал и действаме яко.